Трудолюбивият човек работи, създава, прави и накрая има някакъв продукт, който всички го харесват и купуват го, вземат го, ползват го и той получава документ за отплата за тая работа. Сега има хора, които обаче не искат да се трудят и поради тая причина не могат да произведат нищо и те само зяпат и искат и те да получават пари, за да си вземат нещо за ядене, за пиене, къща да си купят кола. Обаче, понеже не са трудолюбиви, какво измислят? Почват да измислят различни хитрини, за да вземат направо парите, за да получат документа за отплата, без да се трудят обаче. И какво измислят? Театър, музика, различни хитрини, светлинки, преструвания, измами, лъжа, бой, война, различни степени на заблудата. И всичко това е поради липса на трудолюбие, а това е от лошо възпитание. Затова ви съветвам да не давате на готово на децата. Учете ги колкото може повече да се учат да създават сами, без да разчитат някой да им дава на готово и да могат да получават на готово. Тоест, колкото по-малко възможност имат те да получават на готово и да се хранят, както се казва, на копания, толкова по-трудолюбиви ще станат, за да може да получават със собствен труд това, което им е необходимо да живеят. И така те ще станат благородни, трудолюбиви хора. А тези, които са научени на копания, ще искат само с пари, ще мислят хитрини, ще стигат до войни и така нататък. Това е.